Боже, е някак си така малка. Молим Ти, Боже, благослови за стъпка напред, стъпка на мяра, Боже, на благословение в името на Исус. Господи, благослови вярата ни, Господи. Исусе, имаме едно признателност пред Тебе, да кажем, Господи, прости ни, защото има моменти, когато забравяме да четем. Има моменти, Господи, когато забравяме да се молим. Има моменти, Господи, в които изказваме хубави думи против Тебе, но Ти си милостив, Ти си любящ, Ти си верен, Ти си истинен, Господи, който ни прощаваш и не споменаваш, Господи, вече нашите грехове. Боже, няма друг Бог като Тебе. Ти си Бог, любов, раб и любов, Господи, нека да бъде върху нас и върху нашите домове. Там, където дявола иска да вкара, Господи, смут, вакация и раздяла, и притеснение, и тревоги, и болести. О, Господи, Ти заставаш и казваш мир вам. Затова, за да получи Твоя мир, Господи, дай да бъдем привържени към Тебе. Дай с цяло сърце и с цялата си душа, Боже, да побързаме, Господи, да дадеш в живота Ти, да ни посрещнеш преди, Господи, да ни посрещнат тежките дни, които има да дойдат до свършикът навек. Молим Ти, Господи, Ти благодарим за това чудесно общение. Всеки един, Господи, е радостен. Всеки един, Господи, е благословен. Всеки един, Господи, се чувства благословен от Тебе, защото това е времето, Господи, което ни прекарваме с Тебе. Това е времето, Господи, в което Ти ни събираш, както се казваше, колко пъти исках да Ви събера под крилете си, като пилца под крилете си, да Ви не знаете, че са, Господи, ние осъзнаваме и вярваме и знаем, че това е часът, в който, Господи, искаме да бъдем посетени от Тебе. Когато Ти ни посещаваш, Ти даваш най-доброто за нас. Ти даваш от най-доброто, Господи, за нас. В името на Исус, благодарим Ти за добрият отговор. Благодарим Ти, Господи, за живота си. В името на Исус. Благославя всеки една моя сестра. Благославя всеки един мой брат. Обичай ги, Господи, с Твоята божествена любов. И нека дай ни да видим, да бъдем дарности за Тебе. Халелуя! Да бъдем горещи за Тебе. Халелуя! Да бъдем верни за Тебе, Господи. Да се държим за Твоята бяла мантия. И всеки ден, Господи, да ни водиш към прицелната точка, Божието царство, всеки един от нас. Амин. Слава на Тебе. Слава на Бога. Брат Митко, спи микрофона, ако учиш. Спи микрофона. Амин. И аз ще направя една кратка молитва сега. Свет, Татко, молите Боже за сестра Валерия, Боже на сестрата на сестра Света, Господи Боже, която наистина тия дни и миналата година претърпява много лоши операции. В момента има много големи болки, но ние Те молим, Господи Боже. За Тебе нямаш възможност, молим Ти отнемеш всяка една болка от тялото й. Нека да бъде възстановена, Господи Боже, така мирът, сърцето, Господи Боже, здравето и, Господи Боже, наистина. Всичко Твоите ръце, Господи Боже, моля Те, дай сили, да подрежда всяко на изпитание, Господи Боже, нека Татко да усеща Твоята милост и Твоята благодат. Защото Ти си добър Бог, Словото Боже казва, че Бог може да прави несравнимо Боже, отколкото искаме, независимо. Да, Господи Боже. Твоята ръка сам, Боже, сега всички бати и всички сме групата. Благослови брат Сонен от Колания, Господи Боже, благослови брата, Господи, него и семейство и наистина работа на служението на Господи, Господи, Твоята ръка. Молите Боже, постави се в живота на сестра Светла, Господи Боже. Така те спреминават през своите изпитания, знаеш, Господи Боже, благослови Татко и не е семейство, Господи Боже. Брат Митко, Боже, от Бургас, благослови Татко, укрепи в Твоята ръка, Господи Боже. Благодаря, че сме заедно, Господи Боже, и сме приятели от толкова време, Господи Боже, благодаря Татко. За това малко семейство, което сме в църквата, Господи, в общението, Господи Боже. Благодаря за брат Проско и Кремена, Боже, благослови Татко. Благодаря за приятелство, което има с него, Боже, благослови Татко и него и семейството, децата, родителите им, Господи Боже. Да косни, Господи Боже, така че заповядайте да бъдат спасени и те да бъдат заедно, Боже, там, Господи Боже. Моля се брат Колю и Сашка, Боже, които са в Германия, Боже, които са в групата в момента. Те ги благослови Татко заради своята милост и ръка, Боже. Знаеш, Господи Боже, техните изпитания, през които преминават. Благослави ги, подкрепи, Господи, в работа им, бизнеса им, Господи Боже, нека Твоята ръка да бъде на тях. Моля се за брат Янко, Боже, който е в Англия, Боже. Пази го него в Твоята милост и ръка, Боже, него и семейството, Господи Боже. Моля за всички брати и сестри, Боже, които са и в България, Сапенка, Боже, също, която в момента няма групата. Моля за всички брати и сестри, Боже, с които сме заедно, Господи Боже. Аз те моля този час, нека Твоето Слово, Боже, да извърши потребното, за което изпраща този час.
и цялата слава е за Тебе, Татко мой. Покланям Ти и говоря. Оси брат Николай и Мария Боже, това семейство Боже, ни остане избране. Моля за брат Гошо и Вероника Боже, и те ги бъде Твоята милост и ръка Боже. Моля да всички бати и сестри Боже, които заедно в тази група. Никой не остави, никой не забрави, Господи Боже. Нека Твоето име се прославя, Твоето име се издига, а ние смоляеме. В името Ти се помолих Ти, брат Боже. Амин, Татко. Амин, Боже. Чакам от Твоето изцеление, Господи Боже. Аз имам нужда от Твоето изцеление, Господи Боже. Кръха и кръста Боже. Съпругата ми проблем с колелата и си, Татко, и ние. Ози всички бати и сестри Боже, които са в немощи, Господи Боже. Никой не остави, никой не забрави. Тебе е нашата надежда, Тебе е нашата вяра, Господи Боже. В името се помолих Ти, брат Боже. Амин, Татко. Амин. Слава да бъде на Господа. Днеска темата, върху която ще да говоря, аз съм говорих точно едно върху езика и днес ще продължа тази тема, защото това е много важно. Понякога говоря много пъти говоря за поведението, което имаме, за живота, който живеем, за което показваме на хората, но днес ще говоря за това, което наистина, това, което говорим от устата си, защото това е нещо много, може да бъде веднъж добро, когато говорим за Божите думи, втори път може да бъде нещо страшно. Ще ви кажа, защо. Яко каза така, Яко 3.8 така, но езика никой човек не може да укроти. Буйно зло е, пресмъртносна отрова. Виждаме какво става. Сега има въпрос, ако езика никой не може да укроти, тогава Исус защо казва да някак си каза, от думи се падеш, от думи се осъдиш. Значи виждаме, че има нещо, което трябва да разберем. Веднъж езика е страшно нещо, втори път Исус не казва да го укротим, да го заптим. Как ще стане това? Вижте, това е много важно сега. Когато Господ говори, предупреждава, Той винаги дава изходния път, винаги дава и наставление за това как да се справим с това, което Той не говори. Той не поставя пред една завършена форма, аз сега какво ще правите. Такова нещо няма никъде. Бог дава предупреждението, дава и истинния път, дава и наставленията, които да пазим. Сега, първо каза така, нещо, което е важно, искам да кажа в началото. Всеки един човек е отговорен пред Бога за решенията, които взема, за това, което говори и за това, което прави или не прави. Сега понякога човек говори много неща и каза някой друг беше виновен. Не, никой не е виновен. Виновен си те, че не си възрал сините си, че си старал да говориш глупости. Знаете, има са много моменти на времето, като работих с невярващи хора. Аз бях завършил в една фирма, имаше около мен една бригада. И те знаят, че аз съм вярващ. Аз при мен нямаше такива лоши думи, нямаше такива неща, да казвам слава на Бога. Те на обяд винаги сядаха, пиеха по-малко, една пиричка, по-малко водка и започнаха да говорят много приказки. Като света. И когато така тека глупост, да хубаво пари, извинявай. Ма чакай, защо се извиняваш? Защото се чувстваха неудобно. Говореха глупости. И понякога, защото си има и християни, които понякога се изтърват и казват, как може да направя това? Сега ще от където идват то изтърване. Много е важно. Какво гледаш? Какво да пускаш от сърцето си? Върху кого съждаваш? И това, което вкараш в себе си, той не излиза. Разбирате ме? Защото той не се получава от тук таме. Нещо, което се вкрадвате, той неприемно излиза. И сега Словото предупреждава как трябва да се справим с този проблем. Вижте, Исус е радикален, казва така. Иди напред дървото добро и плодът добър. Иди напред дървото лошо и плодът лош. Защото от плода се познава дървото. Сега, ако вземете дървото, това е човека. Плодът кое е? Това, което говорим, това, което живеем. Сега дума, ако си има да има добро подживотене, било с говора, било с походата, било в поведението, трябва първо да оправим дървото вътрешно естество. Защото вижте, имаше едни хора фарисеи, които отвънка бяха много добри. Правяха са много набожни. Можеха са по прославите, търсеха места, където да видят всички колко са набожни. А Исус каза за тях, тези хора стоят си говори за Бога, сърцата им се държат от Него. И Матия 20 каза така, тези хора слушайте това, което те говорят, но не решите това, което правят. Понеже говорят не вършат. Те говориха закона, да, обаче живееха грях. Що? Защото бяха старите хора. И зато Словото може да предупреждава наистина относно тези неща. Казва, от това, което препълва сърцето, говорите устата. Значи, ако това в нас е един съд, и наливаш, и това ви препълва. И като препълваш, ама кой набряга сега? Чакай. Това не е стало сега. Ти от много време си вкарал доста неща вътре в себе си и сега препълват. Така че трябва да внимаваме с какво храним в себе си. С клюки, удумване и някои вицове в този свят. И толкова много ще има в този свят, който дявола наистина помага да гледаме. И когато ти ще завътре, много лесно става и сами никакви докари, отдумваме другите. Нека Божие Слово. Апостол Павел казва така, Христовото Слово
да се селява с богато, изобилно, учиться в псалми с химни. Това е живот, разберете ме. Другите работи водят на друго място. Сега вижте, какво става сега казва? Казва така. И на петите род добро и плодово добър. Защото плодо се познава дървото. И каза, рожби е хинне. Той говори така на фарисеите. Рожби е хинне. Как може да говори добро, когато се зи? Защото от това, което препил сърцето, говори устата. Няма как, вижте, ще ви кажа, защо. Всеки един човек има в себе си едно самочувствие, че е добър. Той сега, който да питаш, всеки мисля е добър. Обаче представя Словото Божие каза, вашите правилни добри дела в кавички са като мръсна липа пред него. Няма как грешен човек да живее достойно живот по Божията воля. Няма как да го кажеш. Без Бога ти си грешник. Грешника живее грешен живот. Това е истината. Необходимо е покаяние и нов живот. Да работа да стане добро. Това е нашата част. Бог на сила няма да дойде в живота ти. Когато поканиш, вижте, Амос 5 казва така, потърсете Господа и ще живеете. Това е призив към всеки нас. После, как да стане това? Еремия 29 така, и ще ме потърсите, и ще ме намерите, тогава, когато те потърсите цялото сърце. И тогава ще става нов човек. Другото е ала-бала. Някой сега някой чул, някъде има църква, отива там и вече става, дига ръце, алилуя, става християнин. Това е слаба работа. Християнин е този човек, който е поверил Господа, който се е покаял, който е клел с него и който всеки ден върви с него. Аз виждам много хора, които идват на църква, слава добре Господа, радва се, след 10 си ги няма. Къде си бе? Емоция. Той може да стане да работи добро. И казва така, защото това, което препълва сърцето, говори устата му. И тук да пример сега. Добрият човек от добро съкровище изважда доброто. Добри неща. А злият човек от злото съкровище изважда зли неща. Значи, какво имате в тебе, това е за. И сега ще видите колко предупреждение има от Божие Слово и от притчи в Новия Завет, където Бог предупреждава. И тук сами си казва така, защото от думите си ще оправдаеш и от думите си ще се осъдиш. Колко ясно казва, къде е Бог тук в нещата? Пред Бога от тези места, които сме. И нашия живот, нашите думи, те говорят за нас. И ако наистина ти цял живот си живел аморален живот, безбожен живот, какво очакваш от Бога? Боже, махни се, не те познавам. Но ако ти живееш с Господа, падаш, ставаш, да продължаваш с него и се мъчиш. Боже, ела, добри веди с това. Значи Бог вижда мотивите сърцата ни, вижда желанието ни, вижда всичко, което вършим ние. Всичко е пред него ясно. Бог те може да бъде излъган. И тук каза, нещо, което предупреждава, каза така, от думите си се оправдаеш, от думите си се осъдиш. Това значи, това, което говорим, може да е в ада и може да е в рая. Зависи от нас. Много пъти хората казват, как може добрия Бог да пърне някого в ада. Ама чакай, ти само си избереш къде бъдеш. Ако приемеш Христос и се покаеш, ще бъдеш в рая. Ако отвориш Христос и живееш според този свят, ще идеш в ада. Това е твоят избор. Бог зачита избора всеки от нас. И за ти се предупреждава. И каза така, това, което говорим, е под от това, което сме, имаме в сърцето си. И някой каза така, аз слушам сърцето и мина където води, там ще заведе. Там отивам аз. Феремия каза, сърцето е примамливо, болно. Кой може да каже на сърцето, че да не си включено? Сърцето, ако слушам сърцето си, и ние ще им там, където е дявола. Сърцето ще казва, що? Матея 15 глава, казва така, но сърцето. Говори за човек, когато и да наистина слуша сърцето си, а не ще Господа, ще казва сега. Йоанна 15 казва така. Не разбирате, че всичко, що ми за постата, минава през корема и се отвива в захода. Значи това, което видим, то се минава, няма проблема. Обаче това, което излиза от устата, това е проблема. Но това, което излиза от устата, произхожда от сърцето. Къде е сърцето? Значи вижте сега, когато дойдем при Бога, Бог прави в човека ново сърце и нов дух. Това сърце не става нищо от него, разберете ме. Говори за нашето вътрешно естество. И каза така, защо е болно, каза в Еремия. Произхожда от сърцето и то осквернява човека. Защото сърцето произхожда зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжливица, хули и така. Виждаме, че всичко лошо излиза от там, от нашето паднало естество. И каза така, тия са нещата, които оскверняват човека, а да един човек с немите ръце, това не го осквернява. Вижте сега колко е важно. Словото Божие каза, и направите работа добро и плодът ще бъде добър. Сега, Лука 6 глава. Те са важни неща, Исус наблегва в много от Евангелията тези неща. Каза така,
Защото няма добро дърво, което дава лош плод. Или сега дума, няма такъв човек, който нарича себе си християнин, който приема Бога, който живее с Господа, да има лош живот. Неминуемо, може да не кой нека пример човек, но има старание, стремеж към святост. Евреи 12 казва така: търсете мир с всички и едно освещение, без което никой няма да ви Господа. Това е момента, в който приемем Бога и тръгваме полека. Вече се променя положението ни, поведението ни. Видя така, че ние ставим ново създание. Вече ново създание, живеем нов живот. Вече има промяна в говора, в хората, приятели, всичко това се подменя. И това го прави Бог. И казва така: не пък лошо дърво, което дава добър плод. Сега дума, няма как плодът да бъде добър, ако ти пътен си добре. И казва така: поне всяко дърво от своя си плод се познава. Защото не берат смокини от тръни, нито късат грози от къпина. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си, доброто съкровище на сърцето, изнася доброто. А злият човек от доброто съкровище изнася злото. Защото това, което препълва сърцето, говорят неговите уста. И знаете, един пастор каза така, преди един пастор Полоша каза така: уста има да види живот ти един ден и ще каже кой е Богът, който вярваш ти. Той ще види как живееш, как говориш и ще каже кой е твой Бог, който вярваш. Неминуемо живота ни показа този, в когото вярваме, 100%. Затова е хубаво да се човек да се замисли, когато се обхожда да бъде достоен пред Господа, защото Бог ще всичко. Думите, които говорим, да бъдат като думи на Божия жена, с благодат с истина, а не като този свят посълни вицове и други неща. Трябва да запазваме тези неща. Сега, в Словото Божие каза: сляп, слепец са ръководи и двамата падат в ямата. Това какво значи? Ако ние се допускаме нашите водачи, които седаме, да говорят различни работи, които не са от Библията, ама и казваме, той говори добре човека, не е чак толкова зле. Ще дам пример сега, когато говорим за това празник думи, Словото Божие каза, и за всяка празна дума ще говорят пред Бога. Сега, ще говоря за вярващи, за празни думи, за вярващи, които говорим. Сега, Ефесяни 5 глава, 6 си казва така: никой да не имаме с празни думи, понеже поред тях тия неща идват Божия гняв върху сината непрекъснато. Празни думи са думи, които няма стойност. Думи, които може да изгледат красиви, може да са много хубави неща, обаче нямат нищо от себе. И тези, които говорят празни думи, заблуждават хората. Един ден много от тези хора ще се окажат на едно неприятно място, нарича Лад. Защото Словото Божие казва: сляп, слепец са, ако води и да надпадат ямата. Така че е важно, когато слушаме някого, да им пред себе си Слово Божие, да го сравняваме какво говори той. Дали това, което говори, го има в Библията? Ако го няма, тогава какво потвърда? Така че трябва да пазим себе си тези неща. Сега. И после, вижте, помните, имаше един момент, в който Исус беше поканен дома на един фарисей. И какво направи там сега? Фарисеите имаха ритуали преди храна да си мият ръцете до лактите и имаха много други ритуали. Когато Исус отиде, той седна на трапезата до обеда. И вижте какво става сега. Каква дискусия се получи тук? Когато говореше, един фарисей го покани да обеда у него. И той влезе и седна на трапезата. Виждам, той го покани Христос, защото Христос е силно на деня. Върши много чест за мене, искаше да бъде част от него обяд. Да го представя на семейството, на дома си. Обаче какво стана сега? Фарисеите са почули, като видя, че той не ще уме първо преди обяда. Тук става дума, не направи ритуалите, които правиха те. Седи до лакти и много други неща. И тогава Господ кома каза: вижте, той се почули, ще ли казва, че Господ знае мислите му. И каза така: сега вие фарисеите чисти мъжеството на чашата и на паницата, а вашето вътрешно е пълно с гребещи насилие. Несмислен, този, който ви е направил външното, не е направил и вътрешното. По-добре чистете вътрешното и ето всичко ще бъде чисто. Значи Бог какво си е? Външното ли? Ние като хора в този свят, нали, оглеждаме на огледалото, гледаме да изглеждаме добре, когато се правя, да се обръсиш, когато си побелял, правиш, бръсиш косата, правим много неща да изглеждаме добре външно. Хубава дреха, гледаме наистина добра обхода, обаче пред Бога е важно това, което става вътре. Това е при всичко. Когато вътре си добре, и вънка си добре. А когато само вънка си добре, вътре няма промена, няма смисъл да вече. Фарисеите бяха те. Фарисеите бяха пълни съзнание, обаче нямаха живот. В Словото Божие Коринтияни 8 казва така: знанието възгордява, а любовта назидава. Значи видим, че изграждането става, когато Словото Божие се живее с вяра. И то даже казва Галатяни: вяра, която действа чрез любов. Виждате колко е важно сега. И Словото Божие казва така: чистите вътрешно,
всичко ще бъде чисто. Сега нека почнем от нататък. И самия Христос каза, от думи, че се оправдаеш и от думи, че се осъдиш. Това какво значи, вижте сега. Когато един човек не вярва в Господа, той много не се притеснява какво говори. Не се притеснява това, което живее. Той живее като всички хора останали на този свят. Върши тяхни дела, говори техния език и примерно, като ли ти му говориш, а той не те чува. Той си казва, това е мой живот. Хората така живеят и аз живея така. Те имат това и аз искам да имам това. Много пъти му делат за живота хората около нас. Някой успял човек, някой успял комшия, някой успял съсед и казваме, искам да бъда като него. Дай ми неговите зор, дай ми неговата кола, дай ми неговия апартамент, дай ми неговото семейство. Нормално е това. Обаче, идейки при Господа, ти не ще няма стойност. Хубаво е човек да има всичко, обаче важно е да имаш Христос. Словото Божие се казва така, Матея 16:26. Какво ще се ползва, ако спечелите богатствата на цялата земя, а загубите живота си? Какво ще дадеш за мен на душата си? Интересен въпрос. Какво ще дадеш? Парите, които имаш, те остават тук за тази земя. Може си милиони, може си милиарди. И какво от това? Ако загубиш живота си и да се окаже в ада, въпреки че си имал милиони. Така че много е, вижте сега какво сега. Не трябва да се влияем от този свят и да ставим подобни на този свят. А напротив, Словото Божие каза, Исус дойде да ни избави от света, да ни избави. И сега вижте какво става, Словото Божие каза така. За невярващите. Псалом 14. Безумният рече сърцето си, няма Бог. Похвалиха се и сториха си дела, няма кой да прави добро. Когато един човек не вярва в Бога и живота му е върви отдолу, си надолу, няма как да бъде. Няма кой да определи. Той живее без Бога, така така, въобще няма никакъв критерий, кое е добро, кое е зло, върши грях и това е неговия живот. И казват, не, няма Бог и край виж. И това е оправдание. Но ако има Бог, опрем. Ако има Бог, остава тогава. Вижте сега Псалом 10 така. Псалом 10, от 4-6. Нечестивият гордостта си казвам, Господ няма да издире. Всичко помисля, че няма Бог. Опа. Той върши много лоши неща, да няма Бог. И вече се положи се оправа. И каза така, неговите пътища всяко успяват. Твоите съдби са твърди високи от честимо. Той презира всички си противници, каза страстите си, няма се поклатя, от този род няма да изпаднат в щастие. И знаете, има хора, които успяват по един друг начин да бъдат нагоре в иерархията този свят. И те вече мислят, че могат да справят с всичко. Едно не даже при Бога отидат, ще правите с него. Преди имах и колега, бях му казал за вярата. Знаете кой ми каза? Пари, аз искам сега тази земя да живея както сега си искам. Там, където те се разберем. Виж колко е интересно. Едва не Бог ще чака, ти си живее живота. И аз ще пи и весели се така, карай в греха, пък там, където те ще разбере с Бога. Няма такова слово никъде. Евреи каза на Катипа така, ако днес чуете гласа му, не закоравай сърцата си. Бог винаги идва в пределно при даден човек. И не път, два пъти, колкото Бог реше. Въпросът е какво правиш с неговия глас. Дали го приемаш или казваш, не, това не е за мен. Аз искам да живея в този свят. Избор го правиш ти за себе си. И от това, кой избереш, вече там, от това наистина ще бъде и вече твоята участ в неща. И вижте, жена и пример сега с един човек. Във Второ царе, няма да читам. 11-12 глава. Когато Давид беше горе на двореца, видя една жена, която се къпеше. Видя е гола, Бетсавея. И веднага праката разпитат, която жена хареса му. Взима легна с нея. Тя забремена. Мъжът беше на война. Мъжината жена се биеше за Давид в войната там. И после прати да ikат мъжи. Давид Савея. Ури си казва човек. Дойде бърна са вкъщи. И седнаха да идат да пият с Давид. Давид го напие и каза, сега иди в чата да спиш при жена си. После се върнеш при войници пак. Но този човек беше много достоен воин. Знаете ли какво каза? Моите приятели там се бият на фронта, умират, аз ще те признам, не мога да бъда. Сиди долу двореца и спа долу двореца, спа долу, вънка. И на другия ден казаха на Давид, твой приятел спа долу. И той пак го покани при себе си. Седнаха, ядаха, пиха и пак каза, отивай при жена се спиш, утре ще спътеш на войната. Той пак се постъпи същия начин. Давид казва, че няма как да го измами, написа един силно писмо и каза, на Йоав, той беше там военачалника, този човек, който носи писмото, стигна на първата линия по войната и се отврепли назад, оставите го там. И те така направиха. Отидаха, оставиха го там, нападнаха, отъпнаха се, оставиха го убиха. И когато дойде веста,
че мъжът е убит, Мицавей плака горко, тъгува, там имаше едно време женение и после Давид си прибрал дома си като жена. Сега обаче, къде е Бог? Сега Давид беше Божий човек, беше цар. Къде е Бог? Бог изпрати пророк Натан. И той пророкът дойде при Давид и каза: Давид, имам да ти кажа нещо от Бога. И Давид каза: кажи. И той каза: знаеш ли, един човек е имал много животни, един богаташ. Имал много овце, кози, имал много добитък. Но също село има един друг човек, който имал една едничка овчица и гледа като дъщеричка агънци. И много обичал. И когато дойдел на богатия човек гост, той взимал на бедняка агънците го заколил. Давид казал: той човек заслужава смърт. И тогава Натан казал: той човек си ти. И тогава показа: Давид, ти имаш толкова жени. Ако би поискал, бих стал още. Защо отиде взима жената на този човек? Защо го губи? И тогава Давид се разкая, плака горко. И тогава показа: добре, няма да умреш. Но и тето, с което е зачената Мицавей, ще почине, ще умре. Той тогава после самолно тето умря. После имаха другите, Соломон. Но си нека като цяло, вижте, той сам, погледайки на своя живот, това, което вършеше, той само съди своя живот на смърт. И ако искам да кажа, ако всеки от нас погледне с чистота това, което е бил негов живот, при свещник Господа, гледа така, заплата на греха е смърт. Няма с какво да се похвалим. Но въпросът е, че при Бог има милост. Сега какво става Словото Божие? Какво да правим с езика? Вижте, Словото Божие казва така. Е много важно, вижте. Бог е дал езика ти, да можеш да се покаеш, да можеш да се молиш, да можеш да общуваш с братя и сестри, да можеш да общуваш с Бога, да можеш наистина да прогласяваш Божието истина, Божието Слово. Виждаме колко много неща човек може да бъде с езика. Но понякога човек, когато пребегне това и започва според този свят, клюки, удълмания и много лоши неща, бицови, и по нищо не се отличаем от този свят. Вижте сега, Словото Божие казва така. Защото ако изповядаш устата си, че си Господ, и повярваш сърцето си, че Бог е от мъртвите, ще се спасиш. Виждаме колко ясно казва. Ако изповядаш и ако вярваш. И после казва така, защото с сърце вяра човек се оправдава и с уста прави и се спасява. Виждаме колко важно. Решението, което вземе сърцето си и изповедта, което правим. И наистина това е нещо много важно. И сега, когато казва празни думи, не трябва да се влияем, се причитаем от думи, които се изират много големи, а също време нямат в себе си никаква сила. И това са празни думи, за които Словото Божие не предупреждава. В Колосяни 2:4 казва така. Това ви казвам, за да не ви измами някой с обвинителни думи. Внимавайте да не ви запри някой с философията си празна измама по човешки предания. Значи, вижте, думите може да идват много високопарни, много красиви, човек може да е много харизматичен. Обаче, ако словото, което говори, не от Бога, спри интернета или спри от тази църква. Казвам откровенно. Словото трябва да излезе от Словото. Това е извора. Във всичко Словото Божие не само с сляп ще живее човек, но с всяко Божие Слово. Слава да бъде на Господа. И сега, изповядай притча 20 така. Притча 20:13. Който крие престъплението си, няма да успее, но който изповяда и остави, ще намери милост. Виждаме, изповяда и остави. Сега ще чуекам тези неща. Понякога хората осъзнават своя грех, осъзнават, че не са много добри пред Бога. За живота си, наказват така. Църквата е прекалила свято място за мен. Аз трябва да се променям. Наистина да почна нов живот и тогава жила църква. Да, ама не се получава. Защото ти сам не можеш да промениш. А ако човек може сам да спаси, нямаш да дойде Христос. Промяната идва тогава, когато приемеш Христос в своята сила. Идваш при Него така, какъвто си. И Господ каза, греховете и беззаконията ви няма да помнят за винаги. И започва нещо ново в тебе. И сега вижте, няколко предупреждения относно това, което говорим и как да говорим. Вижте, това е много важно. Как казах преди малко, в Словото Божие казва, че няма човек, който да може да образа езика си. Обаче, какво трябва нашето говорене се казва така. Вие знаете това, любезни мои братя, обаче нека всеки човек бърза да бъде бърз на слушане, бавен да говори и бавен да се гневи. Това е много силен стих. Когато каза бързо да слушаш, нормално е наистина, когато някой ти говори. Не бързай да го изпреварваш с отговори. Остави човека да се изкаже. Остави човека, ти да помисли малко, дали това, което му кажеш,
и за назидание, дали би го насърчил, или дали това е отговор на това, което иска той. Или просто казваш нещо, което да покажеш, че знаеш нещо. Важно е да слушаме, да бъдем бавни на говорение и бавни на гняв, да се гневим. Дали Словото Божие каза, ако трябва по него, останете и има неправдание. Ако някой е убил нещо остави. Не дей в този свят, когато някой каже за някой нещо, другия година да му върне. Едва не. Да каже, аз знам как ще го прави тебе. Не, при аз няма такива неща. Не го оставим в ръката на Господа. Словото Божие причи каза, не постъпай за безумието с безумието. Остави го. Няма се въпрос. Остави в ръката на Господа. И след това, тук Словото Божие в притчи 10:19 каза така. Сега ще прича няколко притчи, с които наистина буквално това са направо, как да кажа, слово, което наистина трябва да се образяме и трябва наистина да успеем да го живеем. Притчи 10:19 каза така. Притчи 10:19. В многото говорене греха е неизбежен, но който въздържа устата си е разумен. Значи виж сега, когато много говориш, понякога се стараш, говориш и тези неща, които не трябва да кажеш. И понякога хората казват този празнословец. Много говори, пък ще ни казва. Зато и не се трябва да въздържим устата си. Говори толкова, колкото трябва и кажи това, което трябва, без да влизаш на други детайли. Ще кажа защо. Дали притчи каза, когато глупо да мълчим, се взима като разумен. Значи понякога и мълчанието върши работа. Ще говори сега. След това притчи 17:27 каза така. Точно което говоря. Който щади думите си е разумен. Щади думите си, не ги хвърли на празно. А хладнокръвният благоразумен. Даже и безумният, когато мълчи, се счита за мъдър. А и разумен, когато затваря устата си. Значи, даже когато премълчаваш, другите рейтинга казваме, той човек така мъдър човек. Даже когато мълчиш, показва нещо в тебе. Трябва да се случим наистина понякога да премълчаваме. Еклесиаст 7:9 казва така. Това са притчи Еклесиаст, това са книги на мъдростта. Чети притчи, чети Еклесиаст, това са мъдри книги, от които Бог ни дава наистина така. Как да живеем, как да се обхождаме. В притчи 7:9 казва така. Не бързай да се ядосаш в духа си, защото гневът почива в гърдите безумите. Не бързай в духа си. Знаете какво става? Понякога бързаме, някой казва нещо и сме готови, това не избухваме и после не се чувстваме добре. И после съжаляваме, че не се избухнали. Вижте, по-добре е да се въздържаме. Смирен дух, кротко, дълготърпение. Това е много важно. Наистина тя иска се воля, но трябва да се справим с тези неща. Разберете ме. Докато той свят хората ги нямат силата, но не ми силата. Именно Святи Дух. Словото Божие казва, че Святи Дух ни помага в нашата немощ. Значи там, когато сме слаби, той е силен. Така че, трябва да оставим ръката на Бога всичко. Сега, в Псалом 39:1 казва така. Псалом 39:1. Ще ви определен стихове без да коментирам много. Те самите думи говорят за себе си. Псалом 39:1 казва така. Рекох, ще внимавам пътя си, да не се греша с езика си. Ще имам юзда на устата си, докато при мен нечестивия. Юзда. Това е много силно, вижте. Дали в Яко казваме, понете един голям кон, от тя малко юзда се обоздава. Значи, сега дума трябва да се умяваме. Когато си пред някой човек, може да не издоса, може да говори нещо, което не ни харесва, но не трябва да му опонираме. Напротив, смирение, с кротост, дълготърпение, да покажем си сега, че не одобряваме това негово поведение, но да не ставим като него. Ако той е посвои, не посвоим, ако той вика и не викаме, какво ще стане, разберете ме? Няма да започне, няма да има, в случая няма победа. Сега, в притчи 13:3, това са много стихове, които искам да я прочитам, дано така запомня някой от тях, да може наистина полека да ги прилагаме в живота си. Това е важно. Притчи 13 казва така. Който пази устата си, опазва душата си. А който отваря широко устата си, ще погине. Виждаме колко ясно казва. А ако не оставим този свят да навлече, да бъдем като тях, да живеем като тях, да бъдем като тях и примерно така, пак се греших, извинявай Господи. Значи трябва да се умяваме докъде са те, докъде сме ние. Ти си Божи деца. Словото Божие каза, доколкото зависи от нас, живейте в мир чрез мир. Мир, благодат, милост. Така че не трябва да се оставим този свят на ограбван. В притчи 18:21 казва така. Смърт и живот има силата на езика. И онези, които го обичат, ще дадат плодовете му. Виждате, смърт и живот. Живот има когато
покаем пред Господа, когато изследваме Словото Божие, когато се молим, когато общуваме, когато живеем Боговоден живот. И това е живота. А когато живееш в този свят, не се съобразяваш Словото Божие и ти ставаш като този свят, част от този свят. И Словото Божие каза, заплатата на греха е смърт. Така че трябва да се пази много. И още една притча ще прочитам. Още една притча. Притча 21-20 казва така. Притча 21-23. Който въздържа устните си и езика си, опазва душата си от смущение. Много важно, вижте. Трябва да се научим, кажете, изиска се наистина така мъдрост, иска се търпение, иска се понякога наистина воля, обаче християн трябва да покаже, че наистина е Божие дете. И аз си искам да кажа, че понякога Бог допуска хората около нас да бъдат такива, които не трябва да бъдат, за да може Бог да изпита нас какви сме ние. А ако около нас са добре ще бъде добре, но как ще даде Бог кой има сърцете? Ако са около тебе наистина такива хора, които говорят глупости, вършат нещастиви дела, някакъв път наистина се стърват, говорят много неща, това са хора света. Ние не трябва да бъдем като тях. Нашия пример е Христос. И Словото Божие казва така, в Псалом 141, Псалом 30, това е една молитва. Господи, постави стража на устата ми, пази вратата на устите ми. Това е молитва. Господи, постави стража на устата ми. Значи там, тъй като аз не мога, нямам сила, тогава, когато премина свои нечестиве, дай ми наистина сила да се противопоставям, се преборя. Сега, в Яков казва така, още малко ще говоря само. Яков тук е приел 8 стиха, който казва в Словото Божие, езика никой човек не може да укроти. Да, никой човек не може да укроти, само Бог може да укроти. Това, което за човеците е невъзможно, за Бога е възможно. Така че всичко в живота, което ни е трудно, нека остане в ръката на Господа. И живота, и здравето, и езика ни, и всичко да бъде в Него да ръце. Вие тук Словото Божие казва така, защото ние всички много неща грешим. Така е. Няма човек, който не се грешава. В Екклесиаст 7.20 казва така, Екклесиаст 7.20, няма правилен човек, който да върши добро да не греши. Няма такъв човек. Дали правилен да е. Опита се правиш добро, не ми да се получава. Понякога се грешаваме. Обаче, когато се грешим, какво става си? Вижте, Словото Божие категорично. Има винаги изходен път. Понякога хората се обесърчават, казват, аз пак се греших, и накрая се отказва да се на Господа. Това е голяма грешка. Словото Божие казва така, ако речем, че нямаме грях, лъжем се, истината не е в нас. Но ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да не писи греховете и не учи всяка неправда. Значи, когато има слабост, порок, нищо да се грешиш, помни се на Господа. Бог е добър, също е същия днес. Сега, нещо, което е важно. Необходимо е вяра, търпение и въздържание. Запомните тези думи. Вяра или воля. Вяра и воля. Търпение и въздържание. Сега, в Яков 1.26, Яков отново каза така. Ако някой ще себе си за благочестив, а не обуздава езика си, но мами сърцето си, неговото благочестие е светно. Значи ако човек казва, аз съм много дълъг християн, много съм сидел всичко, но когато дойде изпитанието и изплуваме, изпускаме колкото искаш отрова. И защото бъга такова християнство е суетно. Защото трябва да въздържаш устата си. Да, може да не е приятно, но ти въздържаш устата си, има и дълго търпение в себе си, наистина най-вече воля. Това е волята, наистина да кажеш, Господи, наистина помогни ме наистина да бъда силен в Тебе. В Първи Йоанна 4.6 казва така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е в света. В нас е Святия Дух. Той е силата в нас. Той ще ни помогне, когато има нужда. Но трябва да оставим него така, Господи, наистина оставяме живота си, всичко в Твоите ръце. И когато ги поверим на Бога, знаете, че има промяна и то към добро. Сега относно си казва така, ето, ние ставим юзите в устата на конете, да не се покоряват и обръщаме цялото им тяло. Представете си един кон мощен. Сега от мен знам, и хващаш юздата и го вършиш къде искаш. Къде е силата му? Силата му в момента се акцентира, се обуздава чрез юздата. Ще колко важно се. После казва така. Ето и корабите, ако са големи, толкова големи и се тласкат от силния траве, пак с твърде малко кормило, се обръщат на където желая комчията. Какво става? Едно малко кормило. Целият голям кораб, 100 000 кораб го обръща на къде си иска. Тук показва езика. Може да е малък, но може да провали човека. Може да го измини, може да го провали. Казва така езикът е малка част от тялото, но много се хвали.
ето съвсем малко огън, колко много вещество запалва. И каза така, езикът той е свят на честия огън. Между нашите 30 части, езикът е който заразява тялото и запалва колелото на живота ни. А сам той се запалва от пъкъла. Вижте да къде докарва езика? До пъкъла. И каза така, защото всякакъв вид зверове и гъдини и морски чудовища се окрутяват и окрутяват се види очичаща. Но езикът не може да се окрути. И сега идва въпроса, вижте сега няколко неща, които са за получение, ако мога така. Това, което е важно вижте за нас сега. Словото Божие казва, но езика никой човек не може да окрути. И никой човек не може да справи с езика, но само Бог може да справи. Разберете ме. Когато имаш проблеми с езика си, някой път може да се стървиш, Боже, помогни ме. Дай ми воля, дай ми сила, дай ми наистина търпение, да мога да обознавам себе си. Не го забравя това нещо, видите ме. И Словото Божие казва, че езика е малка част от тялото. Тя може да е малка част от тялото, но в крайна грешта, ако не се обознае, хара човека ще може да сгоря в пъкъла, за жалост. Сега, Словото Божие казва, никой човек не може да го окрути. Защо не може да го окрути? Защото език е малко и не може да го окрути. Даже в Дърмеска, този, който окрути език си, е съвършен човек. Защо е точно езика? Вижте, помните си, когато Адам се гречиха. Словото Божие казва, че Римляни 5:12, че с Адам и Ева греха е минал всички човеци, поне ще се грешиха. Всички хора са грешни. Няма как грешен човек да обладае този език, който е грешен. Но когато се покаже човек, Бог прави в него ново създание. И вече Бог помага на човека да се справи с тази слабост. Представете си, днеска казах, имаме две уши, имаме две очи, имаме две нозе. Ако имаме две уши, какво ще направим? Няма да се спрем. Няма да се спрем другата горе. Какво да й кажа? Бог е дал една уста, нашата друга си задължение да я озаптим. Да не отворим твърде широко. Защото Словото Божие казва, който отваря широко уста, ще погине. Сега, откъде идва разликата? Новия човек. Словото Божие казва, че когато дойдем при Бога, когато се покаяме, Словото Божие казва така, Йоанна 20, а на никой го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи чеда. И вижте, това е много важно. Когато приемем Христос, какво случва? Става едно новорождение, ново създание. В 2 Коринтияни 5:17 така, ако е някой Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко става ново. Всеки от нас, когато да е при Бога, той е бил жив за този свят, обаче мъртъв за Бога. Когато е при Бога с покаяние, знаете какво става? Словото ви сега така, и съживи вас, когато бяхте мъртви, че заче престъплени грехове. Вече сме съживени за нов живот. И ако преди сме били живи за този свят, мъртви за Бога, сега ще сме живи за Господа, мъртви за света. Това е разликата, ли? И сега, няколко пръщи стъпки, които така сега, вижте. Тук е, виждам си ярки контраст между черно и бяло, ако така. С него благославяме Господа и Отца, и с него кълнем човек си създадем Божия образ. Значи тя става благославяме. Богът да благослови. Като се отиде, маме този човек, къде да е главата ми. Махайте от главата ми. Вижте, това не може да бъде християнско поведение. И каза така, усещи остави зад благословение и проклятие. Братя мои, не трябва така да бъде. Изливът пускай от същата отвърстия сладка и горча вода. Възможно е, братя, мои спокойницата роди гъстини и лозата смекини. Така също не може солената вода да сладка. И така ще се къде получението, виж сега. Получението, което от целият спасаш. Който от вас е мъдър и разумен, нека показва своите дела чрез добрия си живот с кротостта на мъдростта. Нека Бог да благослови, нека да се това получение да са състатани, да знаем, че наистина важно е да опознаем езика следователно. Когато ние говорим, как света говорим, много често бъркаме в тези неща. Трябва да пазим себе си. Други път може да говори за поведението, за делата, но стъпка в стъпка трябва да живота да ходи към промяна. Нека Бог да благослови. Гале! Нека се молим сега. Свети небесен Татко, пред Тебе си Боже в този час. Благодарим Ти, Боже, днеска чудесен прекрасен ден. Ето днеска говорим, Господи Боже, именно за това препрежение относно езика. Наистина, Господи, научи на Господи да се въздържим от